Мислите ли, че е добра идея да плащате всяка година за вашата гражданска отговорност, а тя да се грижи само за колите на другите? Евроинс има по-добра идея за вас. Гражданска отговорност и пакет Еврокаско с годишен технически преглед. Освен това, всеки получава карта за 5% отстъпка от всички други застраховки, с която може да спечелите веднага 5 екскурзии за Евро 2008, 55 пръстена с диамант или 555 GSM. Евроинс. Всички печелят веднага.